Детето ти е между година и половина и 3 години и все още не говори или говори с около 10-20 думи. Може би си мислиш, че това е от инат, но не, категорично това не е причината. Казвам се Михаела Калинкович, съм логопед. В днешното видео ще ти споделя повече за ината и проговарянето. Много родители си мислят, че децата не говорят от инат, но за да не говори от инат, то първо е трябвало да има период на нормално езиково развитие, да е говорило, да е разбирало какво му говорим. В някакъв момент ние нещо сме направили, ядосали сме го и той е решил, че няма да ни говори от инат. Колко ще продължи това? Няколко минути, максимум няколко часа, може би половин ден, но не дни наред. Просто е невъзможно. Особено пък в тази възраст и особено за комуникацията, която е социална потребност. Затова най-вероятно детето чувства специфични затруднения в някои от процесите, които стоят в основата на проговарянето. Кои са тези процеси? Как можеш да помогнеш на детето ти адекватно и своевременно да проговори? Ще научиш от мини-курса първи стъпки в проговарянето. Заповядай в нашето голямо сплотено говорещо семейство.